Уважаеми представители на средствата за информация, уважаеми журналисти, днес Българската социалистическа партия свика тази пресконференция, за да ви информира за едни от най-тежките трудови отношения, които съществуват днес в България и които остават скрити зад лакираната повърхност на българската политика и зад лакираните изявления на министър-председателя Бойко Борисов. От два месеца гръцката групировка Вио Халко, която има инвестиции в областта на стоманодобива и металообработването, е наела 200 души частни охранители в завода Стомана в Перник, за да потуши недоволството на работниците, които са принудени да работят по 36 часа без прекъсване в стоманодобивното производство, които получават заплати между 400 и 600 лева, за да може да се разправи с представителите на синдикатите и в същото време през друга фирма от групировката да източват предприятието Стомана Перник, което години наред вече е на загуба. Това са въпроси, които би следвало да интересуват на първо място министър-председателя, който твърди, че парите в България ще ли да дойдат от увеличеното събиране на данъци. От кои данъци, господин Борисов, ще съберете парите? От заплатите, които получават работниците в Стомана между 400 и 600 лева. Това ли ще обложите? Или пък ще се занимавате с събирането на данъци от фирмата, която изнася печалбата, каквато в случая е Вио Халко? Искаме да се обърнем към Агенцията по защита на труда, да освободи ръководството на агенцията в Перник, което извършва формални проверки в предприятието, което крие фактическия размер на трудовите злополуки. Хората губят крайниците си, които се записват като битови злополуки в процеса на производство. Работниците са принуждавани един по един да подписват договорите си за освобождаване под натиска на административната принуда на мениджмънта на предприятието и двуседмичните протести на работниците не дават никакъв резултат. Кметът на ГЕРБ в град Перник не е предприел никакви действия, независимо, че са засегнати жизнени интереси и живота на гражданите на Перник, които са работниците в основното предприятие на групировката. Ние се обръщаме с настойчиво искане от министър-председателя да смени ръководството на Агенцията по труда в Перник и да бъдат извършени истински проверки на място, които да констатират фактическото състояние в предприятието. От 1500 души преди две години в момента състава на завода е 1000 души, като продължава да произвежда по същия начин с два пъти по-малко работници. Това, което се извършва в предприятието, за нас е недопустимо. Българската държава не може да бъде безучастна по тези въпроси. Ние ще поставим въпроса в парламентарната зала на вниманието на министъра на икономиката и на вниманието на ресорния вицепремьер с настойчивото искане да се възстановят уволнените работници на работа, които са около 60 човека. Уволнени са две смени и другите смени са принудени да поемат тяхната работа. Ние ще настояваме заплатите на работниците в металургията да бъдат поне над средния размер за страната, защото господин Борисов не знам дали е влизал в металургично предприятие, за да му стане ясно как може да се работи за 400 лева в българската металургия. Как може в българската металургия да работят хора без никакви изисквания към условията на труд и какви са тези държавни агенции, които формално изпълняват задълженията си, а в същото време са допуснали българските граждани да бъдат експлоатирани в робски условия от чуждестранните инвеститори. Докато не се промени менталитета на българските власти по отношение на чуждестранните инвеститори, в България и работниците, и заплатите ще бъдат ниски, социалните проблеми ще се задълбочават, а ние ще харчиме десетки милиони за превъоръжаване на армията с незнайно какви цели. Настояваме за бързи действия от страна на правителството, на министъра на икономиката,
защото работниците в Стомана Перник повече не могат да чакат. Те са готови на протестни действия и ще получат подкрепата на Българската социалистическа партия, за да защитят труда си. Включително с блокиране на транспортни артерии. Нека да намери мъжество господин Борисов да отиде да се срещне с тях. Благодаря ви за вниманието на този етап. Заповядайте, предполагам, че има въпроси. В пресконференцията участват представители на Синдиката защита в предприятието Стомана в Перник, ръководството на Българската социалистическа партия в град Перник. Заповядайте. Колеги, имате ли по темата въпроси? Тук е лидера на Синдиката защита в предприятие Стомана. Ако имате въпроси за конкретните обстоятелства, които се развиват на територията на предприятието и действията на гръцките инвеститори, той може да отговори. Заповядайте. Няма. Тогава предоставям думата на ръководителя на Синдиката защита. Казвам се Красимир Митов, председател на Националния синдикат защита. Само искам да потвърдя това, което казва господин Жаблянски. Говорим за тотално погазване на българското трудово законодателство и категорично заставаме за думите, че в групировката Виохалко има експлоатация. Работи се нон-стоп за действително при лоши условия на труд и при изключително ниски заплати, които абсолютно не отговарят на труда на металурзите, независимо от кое предприятие са. Говорим за три предприятия от групировката Виохалко. Полагане на извънреден труд драстично над допустимото, което се прикрива, ниско заплащане, лоши условия на труд, незачитане правата и интересите на хората, които просто не ги бръснат изобщо за хора, отказва се социален диалог. За тези хора в България няма закони. Те сами го заявяват, затова си правят каквото намерят за добре. Благодаря за вниманието.